Хайде заедно да оправим багажа ми за морето. Отиваме на остров Крит за 6 дни. До сега не съм ходила на море с самолет и ще видим как ще се справя с багажа. Имаме един куфър 20 кг и 2 раници. Тук съм събрала всички бански, които ще взема, 5 чифта и сега ще ви ги покажа. Това е първият, това е вторият и мой фаворит за тази почивка. Комбинира всичко, което харесвам. Синьо, полкадотс и кафяво. Просто е невероятен. Бански номер 3, 4 и 5. Тук в този пауч имаме бельо и чорапи. И ето тук са всичките ми дрехи и всякакви плажни риски и роклички. Мисля, че съм се справила доста добре. Като за 6 дни май съм си супер. Това са кърпите ни и плажната чанта. Това са шапките, които ще взема. Тази е втората и третата е обикновена бежова идиотка. Ще си взема и ето тази красива чанта. Чуйте я. Другата чанта, която ще взема е ето тази. Тя ще отива на повечето ми аутфити, затова ще се огранича с тези двете. Преминавам към обувките, като ще пътувам с бели кецове, които също ще си отиват на доста от аутфитите ми. Ще си взема ето тези сандалки, които си взех онзи ден от Синсей. Тези чеклички за плажа. Искаше ми се да си взема повече, но няма място. И сега имам една дилема. Тези невероятни токчета ще си отиват мега с един от аутфитите ми, но само с един от тях. Просто си представям колко готино ще изглеждат снимките ми с тях, затова май се налага да ги взема. Положението not looking good, но хайде да видим какво ще се случи с козметиката и тогава ще го мислим. Сетинг спрея на Милани, задължително новата версия, която е и с скинкер вътре. Молевите за устни, които ще взема. Гланцовете, Jelly Job, любимите ми. И Love Nude Lip Blusher на YSL в цвят 44. Skincare. Отново искам да ги преместя в по-малки контейнерчета. Това Glasskin мляко от Skin 1004 ще е по същия начин. В този несесер слагам нещата ми за плаж. До тук я докарах. Освободих малко място на Кристиан. В раницата си имам доста неща. Остава да си взема сешуара и стим пода ми на L'Oreal, но мисля, че ще се съберем. Кристиан също има ето такава раница, в която се събира супер много багаж, така че сега ни остава една празна раница, в която Кристиан със сигурност ще си побере дрехите. Остават някакви малки неща, като слънчеви очила и четки за зъби, например. Така че оправихме багажа и заминаваме за Крит.